Те се представя покриване на открити участъци. В случай на работа в открити участъци, лентите трябва да бъдат устойчиви на особено трудни условия, защото те могат да бъдат изложени на слънчева светлина, дъжд, ниски температури и механичен натиск на инструменти. Освен това, те се използват за различни повърхности. Само лентите, специално разработени за външна употреба, могат да изпълняват това изискване. Теза EasyCover UV хартиено покритие 4372. EasyCover UV хартиено покритие 4372 е две в едно решение за покриване и защита на големи площи на открито. Това е комбинация от щадящ околната среда HDPE филм и UV устойчива хартия Теза 4437. Тази комбинация дава възможност за бързо и ефективно покриване на големи площи на открито. Релефното фолио HDPE, устойчиво на вятър и атмосферни влияния, не позволява боята да прониква в защитените участъци. Въпреки това, синята лента дава възможност за получаване на ясно и точно боядисани ръбове, особено върху повърхности като стъкло, алуминий или дърво. Устойчиво на ултравиолетово излъчване и влажност до 6 седмици. Теза 4837. Лента за шпакловане. Теза 4837 лента за шпакловане е пластицирана лента от меко ПВЦ и за външно приложение до 2 седмици. Препоръчва се за защита на гладки и леко грапави повърхности, отцапане и дефект по време на боядисване и шпакловане. Лентата е устойчива на влага, слаби алкални разтвори, киселини и много други химикали. Покривна лента Теса 4437 UV хартиено покритие. Теса 4437 UV хартиено покритие е приложима за всички видове на бояджийски работи на открито. Тя е удобна за използване, тъй като дава възможност за обезопасяване на прави, както и на леко извити ръбове. Благодарение на комбинацията от съобразен основен материал и специално разработено лепилно вещество, тя позволява лесно отстраняване без оставяне на следи до 6 седмици след прилагане на открито. Това позволява множество работи само с едно покритие. Теса 4435 UV хартиена лента е удобна за външна употреба до 2 седмици.